Знаете ли, че свещеният Коран съдържа истини, които науката открила едва в последните десетилетия? Днес ще ви представя удивителни факти, които доказват, че Коранът е източник на невероятни чудеса. Научни чудеса. Разширяването на Вселената. През 1929 година астрономът Едуин Хъбъл доказва, че Вселената се разширява, но свещеният Коран вече е споменал това преди 1400 години. И небето изградихме с нашата сила, ние разширяваме. Големият взрив. Не виждат ли неверниците, че небесата и земята бяха съединени, а ние ги разделихме и сторихме от водата всяко живо същество? Не ще ли повярват? Аетът от сура Ал-Анбия ни разказва как небесата и земята са били обединени, а после разделени. Удивително описание на това, което днес наричаме големият взрив. Желязото. Има истина. Ние изпратихме нашите празници с ясните знаци и ни спослахме заедно с тях книга и везна, за да постъпват сред хората справедливо. Ми спослахме също много здравото желязо. В него има огромна сила и облаги за хората. И за да изпита Аллах, кой дори в уединение помага на него и на неговите пратеници, Аллах е всесилен, всемогъщ. Коранът ни разказва, че желязото е неспослано. Учените днес потвърждават, че той идва на земята чрез метеорити след експлозии на свръхнови. Липсата на кислород на височина. И когато Аллах поиска да напъти, разтваря той гърдите му за исляма, а когато поиска да остави в заблуда, прави гърдите му тесни, свити, сякаш се издига към небето. Когато Аллах казва, че гърдите на онези, които не вярват, се свиват, сякаш се изкачват на небето, това е удивително точно описание на липсата на кислород на височина. Известие за бъдещето. Коранът предсказва победата на византийците след техния тежък разгром. Това предсказание, направено през 616 година, се сбъдва през 624 година. Алиф, Лам, Мим. Ромеите бяха победени на най-ниската земя, но след поражението им, те ще победят след няколко години. На Аллах е повелята и преди, и след това. В този ден вярващите ще лекуват с помощта на Аллах. Помага той, комуто пожелае. Той е всемогъщия, милосърдния. Автентичността на Корана. Исторически находки. Тестове с въглерод доказват, че фрагментите на Корана от Бирмингъм и на Корана от Самарканд са на повече от 1400 години. Текстът е идентичен с този, който четем днес. Хафузи, пазители на Корана. Хиляди хора по света знаят Корана наизуст, като по този начин текстът е запазен през вековете без промени. Свещеният Коран е повече от текст, той е чудо, което вдъхновява милиони. Ако искате да научите повече за неговите послания, посетите праведниятпът.com. Оставете коментар какво ви впечатли най-много и не забравяйте да се абонирате за още интересни видеа.